човек, като се качи на горе на това, я си му заедам да започне. Да, бе. Да го направим. Да застигнем до това. Къде са водят? Какво са водят? Не да знам. Много шо да си извалиш личната карта. Оля? Сещаш как ще пишем сега? Той има човек на пътя. Дай, да, да, да. Всички, я дай моите. Най-важното е нейната да дадем. Събират ли декларация? За Берковец. Личните карти са до там, да? Да, да. На момичето само. А, други... Това е, това това е мъж, мъже. Мъжът ми. И детето ми, а това е приятел, който ми пари се връща. Казълнак, моето е от казълнак. От казълнак, okay, казълнак. От Стара Загора, ме бе, Стара Загора съм. Къде ще пуснете по една декларация? Те ни казаха, ако се налага, че на място ние ходихме до полицията и от, в казълнак ни казаха така. Понеже съм от Берковица, казаха, че нямам проблем. Моля? Давай. Благодаря. Кой? Банка и вашите. Казали, че няма да попълваме. Да. Казахме, че... А той какво вика? Той каза, давайте, щом сте вика за този район. Аз чух нещо за някакви 100 лева. А, не бе 100 лева, как за какво за... Или откъде да знае? За какво ще иска 100 лева? От и да не е пазар. Но сега и там на... Това точно на къде ще има. То, за какво да има, като са ни пуснали тук? Но малко да, господин съдия. Няма логика. Ама те тук проверяват, защото тук се разклонява пътя за и за нагоре. Тук сега ние завихме наляво, ама нагоре продължава за на... Чай сега с личната си карта ще оставя тук. Да, я се я тръжа. Тук ще оставя. Его е. Рад Ангелес. Значи тук без декларация, пак разбрани. А, какво му пречи да кажа спирайте? Не, Степан каза, че по принцип няма да ми изисква. Аз след това ти пусках твоята лична карта. Ако се наложи на място. Е, сега като дай, аз ги деса, аз ги деса. Не, то, ако бяха написани, ще ги взема. Да, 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 да. Ако бяха написани, ще ги взема. И сега, като ми спрят полицата, ще кажа, че сме си ги дали декларациите. Абе, няма бе, от тук не вярвам, кой да да спре повече някой за... Бяхте написали по една декларация. Да ти напиша, добре, аз не мога да разбера, като ти напиша декларация. Какво става след? Еми не, ако статистика явно водя. Какво е статистика? С глупости занимава. Да, че сме да ти бил част от техните статистики. Долен Богоров. Богров. Пред пазара на Богоров. Предупреждава за светофар. Табелата над ограничението имаше предупредителна табела за светофар. Ама той е там някъде, да. Там, пак се отцелихме, че пак имаше 5 коли. Беше някой така колона да чакаш. Както на, както нататък. Да, ние можеше да, да се попълним и като чакаме. А пък то, тато е писаница там. Тато е писаница. Ти си писал, нали? То, да ти кажа, че 99% от това, което пишеш, е данните ти, да, повтарят се. Повтарят се, да, да, аз го разгледах, прочетаха цялата декларация. Не само причините са всъщност най-важни. А там от работодателя пише? Не, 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 от работодателя. Ако ходиш на работа.
Това сега какво чака? Надясно ли? Надясно. Наляво. Чакай, дай наляво. Мами е много страх от тия телищни пусти. Чакай, чакай. Чай тръгнем да минем. Чай да видим какво сте брод. Да. Не точно тук. Ще там, че сме видали какво е. Няма такива клетви на този свят. Че са ни пуснали. Да. Колко преда? Кажи, това как зави тук? Кажи малко. Можете да увеличите скоростта. До 100 км, да видите колко да карам. Тя къде са набират тук? Табела е деца, че стрелката на тя са на тя. Даже от тя са 300 метра. А 700, сега ще слушаш. 500. А може би ти трябва да миниш. Па, не беги. А, значи.